обърнахме внимание на едно състезание, което тази година ще бъде още по-цветно и изпълнено с още повече смисъл. В Държавното първенство по триатлон, което ще се проведе на 2 юли в град Бяла, се включват нова група състезатели. Това са деца с специални потребности. Те ще бъдат навигирани от олимпийската шампионка Евгения Раданова, ултрамаратонеца Краси Георгиев и пловеца Цанко Цанков. Инициативата Супер триатлонист се провежда за втора година, а повече за нея ще ни каже сега Венета Георгиева. Деца с специални потребности се включват в състезание по триатлон. Колоездене, лека атлетика и плуване – това са дисциплините, които трябва да владеят участниците. А който се затруднява, ще ползва услугите на спортни звезди, с които да преминат по трасето. Стартираме инициативата Супер триатлонист, която е насочена към дечица с неравностойни възможности. Миналата година проведахме страхотно състезание в Бургас за тези деца с подкрепата на имена като Жени Раданова, нашата и лятна и зимна олимпийка, като Краси Георгиев, който е нашия ултрамаратонец, Цанко Цанков, който е пловец и рекордьор в град Бургас. Тази година повтаряме събитието в град Бяла. Сега да попитаме един ултрамаратонец какво ще прави с супер триатлонците. Здравейте, ние сме изключително добри приятели с Федерацията по триатлон. Вече 3 години си партнираме и честно казано, аз много ви благодаря, че ме поканих. Всяка година ме канят. Миналата година аз тичах с едно момиченце, тя беше на количка и беше изключително да видиш бляска в очите на тези деца, когато се състезават с всички около тях. Прекрасно е да видиш как всички стартират и те се чувстват като един отбор. Те са един отбор там. И затова пак сме там, Бяла. На втори започваме и ще е интересно много. Страхотна е тази инициатива. Получих покана от Българската асоциация по триатлон за втора година да взема участие. През миналата година плувах заедно с едно прекрасно дете и това, което за мен е най-важно, е да приобщим всички деца към спорта и най-вече така да им предам моята енергия и любов именно към моя спорт, плуването. Участието за тях ще е за първи път в такъв тип състезание. Вълнуват се много и се надяваме крайният резултат да е добър. Триатлона въобще не е за подценяване, защото е доста тежък спорт, но е един от най-трудните, защото комбинираме три много тежки циклични спорта в едно и го правят без никаква почивка. Мисля, че като за първи път ще се справят прилично.